Родна кауза обедини жителите и на Кюстендил. Един славен спортист от миналото остава в сърцата на тези хора в града до ден днешен. Вижте повече в репортажа на Деян Спасов. Якимов поглежда разположението на играчите. Пуска напред към Аспарухов. Аспарухов настига топката, може би нов гол. Удар и гол! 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 Само за една минута и България води с 2-0. 21-ва минута на матча. 21-ва минута на матча. Решителна квалификация за световно първенство на неутрален терен във Флоренция и България води вече с 2-0 след прекрасни голове на Аспарухов в 20-та и в 21-та минута. Понякога си спомняме за легендите, за хората, които са ни вдъхновили за цял живот. Тълпи по него вървяха. Той дори не плюеше по терена, това за него беше свещен килим. Той беше един идол, една икона за всички спортисти, не само с спортните си качества, но и с морала. Спомняме си за приятелите, чийто отпечатък пазим дълбоко в себе си. Човек, който с големите си качества е допринесъл да остави в мен вечно, докато съм жив. Искрен, скромен човек, който нямаше при него грубости. Винаги е бил жив-жив. Това беше Гунди. Изключителен човек. Именно тези спомени обединиха фен-клуба на Гунди в Кюстендил и фен-клуба на Левски в града в името на кауза, за която вероятно ще чуете малко. Безкорисна идея с една единствена цел – спомен за героя. Те издигнаха параклис с името Свети Георги Победоносец – храм, който сякаш се превръща в символ на онези времена, когато спортни величия като Никола Котков и Георги Аспарухов са пленявали сърцата на феновете с изпълненията си. Децата тук бягаха от училище, като идваха националите да видят Гунди. Работниците бягаха от работа. Страшна работа за Кюстендил беше празник. Всичко, което върше е в памет на моя баща, за когото Левски беше всичко. Левски беше номер едно. Една след друга финансови и административни трудности забавят завършването на параклиса. Той обаче е мечта за председателя на фен-клуб Гунди Васил Николов, който в рамките на 7 години не се отказва и въвлича толкова много хора в каузата. Реших, след като него го нема вече, ние да направим нещо, той да остане безсмъртен. С общи усилия, с много мъки ходене, постигнахме целта, която не е малко. Направихме един параклис, който ще остане в историята за по-младите, да разберат наистина кои са били великите Гунди и Котков. Хората не са забравили, нали, Гунди, и то параклис, който е направен, напомня какво е било. Храмът е можело да бъде по-голям, по-внушителен, но за добро или лошо той остава такъв. На метри от стадиона госта, скромен и същевременно блестящ. Думи, които така добре описват вдъхновението на кюстендилци. Незабравимият Георги Аспарухов Гунди.